Mike. Hello. Ела тук. Ела. Спри се, бе. Ела тук, Майк. Майк! Майки! Майк, чуваш ли? Ела, Майк! Шиш! Хайде! Майк! Ела тук, бързо! Бързо! Чакай! Ела тук. Ела тук, бе. Най-вероятно ще каца самолета. Така че е хубаво да се дръпнете. Ела тук. Ела тук, Майк. Ела тук. Ела тук, бе. Какво правиш луквата и ти в последния момент, бе? Ей, корава кратуна си. Най-вероятно ще каца с Севко. Ела тук, бе. Я ела тук. Майк. Майк. Хайде горе. Бързо горе. Бързо. Бързо вътре. Бързо, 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 бързо. Хайде вътре. Хайде вътре. Хайде вътре. Пусни антената, пусни. Защо не пускам? Ако искаш. Евгений, ще каца. Трети път захожда. Саша Генчо. А, Генчо, не. А? Не. Един свали. А, е сега ще заходи. А, каца на улица, бе, тук. А? На кълдъра ма каца.
Кой е тук? Да, бе, сега ще виж, сега ще заходи. Вчера тук как съм? Сега ще извъртиш, виж. Моля, как си къде искат, бе? Няма. Виж, намали.